А лети, бе. Като бирата, лети там. Ради бирата. Аз се похваля, че да ми купиха телефон. Айде, ти го не взема. Давай, айде, работи. Ай, колата са. Колата. Махни тази празна. Не, двете, само горе. Кажи долу нека. Там. Да. Кажи колата са, като... Кажи отгоре. Той ще може да дигне. Дигай, бе. Абе, ще изпусне момчето. Тука, слагай. Цар си. Айде, Олимп. Футболиста. Къде да си взема да слушава, ако искаме проблем? Пак ли няма? Има